$7000. Толкова може да ти струва един футболен матч през 2026. И не, това не е VIP пакет. Колко струва да гледаш матч от световното първенство през 2026, ако тръгнеш от България? Турнирът ще се проведе в САЩ, Канада и Мексико, а FIFA въвежда динамично ценообразуване. Билетите започват от около $60, но при голям интерес цените скачат рязко. Финалът се очаква да бъде един от най-скъпите в историята. Най-скъпият вариант е именно финалът в Ню Джерси. Само билетът струва между $2000 и над $6000. Самолетният билет до Ню Йорк е около $700-900. Нужна е и туристическа виза за $185. Нощувка по време на световното излиза поне $300, а храната и транспорта още около $100 на ден. Така финалът може да ти струва минимум $3000, а реално дори над $7000. Най-евтиният вариант е матч от груповата фаза в Канада. Полетът до Торонто е около $700, а за влизане ти трябва само електронно разрешение за $5. Ако стане за една нощ в хостел и пестиш от храна и транспорт, цялото ти преживяване може да излезе около $850. За същият вариант в САЩ сумата е над $1000, а в Мексико още по-висока. Има и алтернативен начин. Студентска бригада в САЩ струва около $1500-2000 за програма, виза и билет. Работиш няколко месеца, изкарваш пари и си близко до стадионите. Така можеш да гледаш матч не като турист, а като работещ фен. И това често излиза най-разумният избор. Ако видеото ви е харесало и искате да ни подкрепите, може да се абонирате за нашия YouTube канал, както и да ни последвате във Facebook, Instagram или TikTok.